Че е нормален, защо излъгахте, че не е нормален? Ако няма да работи, няма да имаш пазити. Защо излъгахте, че не е нормален? Това питам, човек, човека ще отрежа. Тя бежа до 17 години. Искам. Съпочи до 17 години, аз знам за това. Защо излъгахте, че е луд, като е нормален? Аз това не мога да искам. Да отловиш ти лично. Ти да започнеш с убийство, кой си ти беш човек? Ако ти сега на 20 години и няма съм. То ти му отрееш. Аз съм отрея. И ти викаш и отрежа главите в съда пред прокурора, пред съдята. Извинявай. Това нормално ли? Съпрожи до 17 години. Той не е от ти сам си каза, да го изкарах ти луд да изкопчиш ти пари от нас. Някъде аз да съм казал, че има ти банкова сметка дарителска на Милен Гот. Колко ли изкарах ти от нас? Ти ли си го пуснал? Нищо и ти. Искам да се отрежа тук. Кое да съм пуснал? За коя? Ти пари дали ли си ми да бе? Няма да ти дара пари. Ти ма заплащаш с убийство и лъжиш, че сина ти е луд. Той е нормален, да изкопчеш ли... Кой е казал, че е луд? Тези специални потребности, където... Всякъде пише, че е болен. Ти каза, че е нормален в съда. Извинявай. Не пише. И говориш, че не отрееш главите. Това е заплаха за убийство. Ти на заплащаш. Той е достатъл за жестове да показва. С жестове. Те преди малко казаш, че му отрееш главата. Показва го, показва го. Чакай, моля. Извинявай, ама показвам. Сърди се на Стоян, сериозно ще го кажа. Защото Стоян го показва. Сърди се за лежането на Стоян. Аз не го ще на Стоян. Аз не сплатени медии, къде ми излизате. Ви платени медии. Е, вижте, платени. Не се плащайте, не разсете лъжи. Ма ти ма заплаща с убийство. Денислав Полича. Защо не плича Стоян? Стоян е виновен и Денислав, защото Денислав дойде по собствено желание да се снима в клипа. И е нормален. А вие твърдите, че е дал 20 лева за да въпросите на клип. Да, ти мога го на клип пред съдов, сега ще го покажа как той казва. Да, среща! 20 лева за среща! Защото чечелец се прави много пари. Ти да заплащаш тук си. Правите много пари. Това ще си богаташа на България. Аз не съм богаташа, ти си богаташа явно. Аз съм богаташ. Ами ти изкара от нас над 50 хиляди лева с това лъжи. Искаш ли да ти кажа? Моля ти се, човек. Ето ти, човек, казвам ти го като приятел, че ти сам каза, че сина ти е нормален. Няма принуда. Ти сам каза, че сина ти е нормален в съда. Защо излъгахте цяла България, че сина ви е нормален? Защо излъгахте? Това не е човешко, разбираш ли? Кой издаде? Къде е принуда? Вие лъжите, бе. Лъжите. Ето го либо да е. Ето го ти каза, бе. Виж са, ти обижаш. Ето го баща му на Денислав. Обижда, започва с убийство, това е баща му. И ето го клипа. Аз съм го заплащал 20 лева. Аз съм да те видяха къде ще жона. Денислав плаща 20 лева за снима с нас. Никой не го принуждава. Ти па дръж се, ти по не бе, аз казвам истината. Има и клипови. Ама няма да скачам на никой, бе. Не да скачам. На кой да скачам, бе. Истина си говорим. Аз му говоря, че той е обаче, защо вие като лежахте и разбрахте, че Стоян ви е вкарал да лежите? Стоян ви пари, защото не знаем какво става дума. Стоян ви вкара, да. Стоян ви вкара. А защо лъжите пред мен, че Денислав ви е вкарал? Защото Денислав. Само Денислав. Дойде по собствено желание. Искам да чуя вашата уста. Следващите изказвания. Денислав дойде по собствено желание и каза, че иска да стане известен и да си лази. Аз какво да направя? Аз съм го накарал. Не го е пожелал това. И Стоян го докара, каза, че иска, и Денислав каза, че иска да лаза. И вие злъхте, че е от... Аз също аз му обяснявам. А думата не, за вас какво означава? Да. Той не е казал не, той се молеше да се снима и да излезе. Той се молеше да се снима, той даже на мен и казва. Молеше се, аз го казвам, но моля, че по-човешки. Ти ма заплашва с убийство, ще убия.